Мислех си нещо. Да предположиме, че една жена е женена. Обаче в сегашния си живот. Обаче да си представиме, че този, който от сегашния живот, примерно, не се оженил за нея, а се оженил за някоя друга. И среща мен. Той женен за друга и среща мен. Като ме види каква съм хубава и колко съм секси, дали пак би се влюбил в мен? Дали щеше да изневерява на нея с мен? Сигурно да. Или не? Кажете вие.